И здравейте, хора! Аз съм Илиан GamesBG и днес ще се въртим на Майнкрафт. Както че имам пръчка. Не за харосена, а така от салам пръчка. Опа! Що излизам от топия сервер? Какво правим днеска? Я бе, кой има навън? Ай, това вече се е стъмнило, тъй че... Дай да видим. Filmer, please. And it's me and Cyberwall. King Kong, Jump-Case. Помните ли в предишния епизод? Тук видях две байчета. Я се още тук. Какво става, брат? Нищо. Оставам. Оле, майко. На. Чевкачи, бързо. Трябва да ядеш, трябва да... Как ли пък не зомбягаше, трябва да дойде точно тук. Аре, къде беше къщата? What? Ето я. Благодаря ти, Цете. Цето ще ма такова. Ще им припомня къде ми е къщата. Защото аз цели много знам. Така... Яш. Завърнахме се! Бати пичките! Браво е! Това ще е малко по-кратък клип. Исках да ви кажа в Майнкрафт, че дали вече няма как да снимам клипове на училище. От време на време ще се старая да снимам, защото ви обичам и чао! Абонирайте се! Моля!